Минутите на опорни хора продължават. Тук при мен вече е бившият социален министър и вицепремиер Ивайло Калфин. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер, добре залагане. Господин Калфин, започваме първо с ужасната трагедия, която се случи в Дома за възрастни хора в Рояк и разбрахме, че ще има промени. От 1 януари тези, които не отговарят на изискванията социални домове, независимо от то дали са частни или държавни, ще бъдат закрити. Какво ще ги правим тези хора? Къде ще отидат? Ами, те за да бъдат открити са отговаряли на условията. Очевидно, че нещо след това се е случило, ако не отговарят. Аз не знам и колко са тези, които ще затварят, но е нормално тогава, когато един дом не отговаря на условията, той да не си върши работа. Все пак става въпрос за хора, които са много крехки, възрастни хора с заболявания и така нататък. И трябва да има нормални човешки условия при тях. Все се надявам, нямам представа за колко домовете няма да отговорят на условията, но се надявам да излезе се постараят. Цифра над 50%. Не знам, все пак официалната информация трябва да дойде от министерството и от агенцията за социално подпомагане, да, която прави проверки. Така или иначе, тези домове трябва да работят по условия, това е абсолютно безспорно. И тези домове би трябвало да им се отдели по-специално внимание, защото това е един процес, който е не само в България, в цяла Европа населението застарява и грижата за възрастните хора е изключително важна. Добре, казвате, че е грешка да бъдат затворени, ако не отговарят на изискванията. Ако се стигне до затварянето им, тези възрастни хора, кой ще ги гледа? Казано по най-груб начин. Къде ще отидат? Аз не очаквам... Никой не иска да ги приеме в семейен тип, това каза Гълъб Донев, но то това е и очаквано. Вижте, аз съм на малко по-различно мнение. За разлика от децата, възрастните хора не би трябвало да търсим задължително семейен тип приемане, защото това да бъдат в дом им дава медицински, би трябвало поне медицинско обслужване, наблюдение, социални контакти и така нататък. Един възрастен човек много по-трудно и много по-зле на практика се гледа, когато се гледа в домашни условия. Така че няма нищо лошо да бъдат в домове. Действително, тези домове трябва да бъдат да отговарят на условията. Аз не очаквам някой на 2 януари да затвори, да сложи катинари и да изгони хората на улицата. Насред зима. Предполагам, че все пак силно ще има натиск, но ако има нужда, някъде ще бъде даден някакъв толеранс, но при всички случаи тези домове трябва да отговарят на условията. Да бъдат реновирани, да има специалисти вътре, достатъчно персонал. И в медиите излизаха информации, че в някои от тях абсолютно незаконни са, изключително лошо отношение към възрастните хора, отнасят се с тях по начин, да, правихме който абсолютно не е телевизията достоен. Много репортажи. Бити са една част от хората. Нека да си го кажем. Така че, действително, условията трябва да бъдат добри и проверките трябва да бъдат много строги. И който иска да прави частник такава дейност, би трябвало да отговаря на тези условия. Държавата е длъжна и според мен трябва да се търси разширяване даже на тази мрежа. А държавните в какво състояние са? Започнахме с пожара, тъкат проверки към този момент. Не знаем причината, но защо се стига до това? 9 жертви. Очевидно е, че това, което се случи в Рояк, е една голяма трагедия, която обаче няма да е редно да я пренесем във всеки един дом за възрастни хора. Аз познавам домове за възрастни хора, които са много добри и които се гледат много добре. Всъщност, Като кажем държавни, трябва да имаме предвид, общината има грижата. Това са общински грижи, точно държавата така ги финансира, но ги изпълнява общината. И много често, и това се получава между другото доста добре, съм го виждал също, общината го възлага на неправителствени организации, която може да се занимава с дома или някой друг, който да осъществява самото управление. И действително има много добри примери. Не трябва всички да ги слагаме под тези примери, които ги показваме, за съжаление, обаче преобладават и хората си казват кой знае как изглеждат тези домове като дом на ужасите. Сигурно те привличат повече вниманието и такива не трябва да има. В смисъл, ние не трябва да гледаме повечето са добри, пък има едни лоши, ама те са по-малко. Не трябва да има нито един дом с лоши видим условия. Какво ще произтече от тази проверка? Но при всички случаи не трябва да ги слагаме всички под един знаменател и да казваме, че това са някакви къщи на ужасите. А има ли достатъчно персонал? Ето, това е друга болна тема за тези социални домове.
Ами, няма достатъчно персонал. Отново, защото това изследване в момента и тече в там, където работи в тази агенция, Европейската фундация за подобряване на условията на труд и живот. В момента правим едно изследване за дългосрочната грижа. Това е грижата, която не е медицинската, но изисква по-дълго отношение и възрастните хора, всичките са в нея. Някъде разликата е около 15-18 пъти средно за европейските страни между това, което е необходимо, тези, които се грижат в домове, примерно за възрастни хора, и тези, които се движат така наречените неформално. В къщи, лични асистенти, незадължително в семейството. Има хора, между другото и много българи работят, грижат се за възрастни хора в Европа. Някъде това е абсолютно нерегулирана професия. Няма работно време, няма минимално заплащане, няма нищо. Но това са така наречените неформални грижи. Те са 15-18 пъти повече, отколкото формалните в Европа. Очевидно, че нуждата е много по-голяма от това, което има. И трябва да се мисли в тази една, посока. Не само да се мисли. Пандемията още повече намали хората, които са готови да се занимават с подобен вид грижи. Трябва да им се увеличи заплатата, това е очевидно, безспорно. Очевидно, че трябва да имат повече мотивация, по-добра заплата, но не само заплата. Ето в такива случаи, като пандемията, трябва да има много по-добра грижа за тях. Вие си спомняте в началото на пандемията, между другото, домовете за възрастни хора бяха едни от най-рисковите заведения или места, в които да те се може да се... Те и продължават, господин Калхан, да бъдат. И там имаше, в смисъл, репортажи, има хора, които работят, които нямаха лични средства, нямаха предпазни средства и така нататък. Това е недопустимо. Действително, от този вид труд, той никога няма да бъде достатъчно добре заплатен. Няма как да забогатее някой от това, че в момента е много ниско заплатен, че работи нека в дом да кажем за възрастни и това. Хора. Но трябва да бъде поне да могат да си осигуряват тези, които работят там, живота и съществуването, и трябва да има грижа за тях, освен с заплатата, с всичко, цялото отношение, което е необходимо за тези хора. Тепърва ще става все по-голям проблема. Настанението ни застарява и няма как да избегнем от това. Значи е необходима реформа, когато говорим за социалните домове. Ами, нов подход, това, което вие казвате. Като кажем реформа и си представяме, че всичко сега ще го разрушиме и ще го направим на ново. Защото така правим. Не е хубаво. Хубаво е да се вземат, действително има добри примери, да се вземат добрите примери, да се види къде са лошите, лошите да се поправят и да се надгради, да се дадат повече средства, да се дадат повече домове, по-добри условия за възрастните хора. Това е неимоверно облегчение и за възрастния човек, и за неговото семейство, тогава, когато то няма възможност да го гледа вкъщи. По-голяма мотивация за тези, които работят. Трябва да се приемат, ако това му казваме реформа, трябва да се приеме съответно законодателство. Има така наречените нормативи за услугите вътре. Там се предполага, че всички възрастни хора се обслужват сами, само че с течение на времето някои от тях лягат на легло. Не е предвидено това нещо в финансирането. Започва дума сам да търси, той не може да изгони човека, сам да търси възможности да се грижи. Вече легнали е на легло. Възрастен човек изисква много по-различни грижи. Така че държавата действително трябва да се погрижи с нормативна база и повече бюджет. Господин Калфин, чухте ли преговорите, когато говорим за социална политика между тези, които ще съставят кабинет? Спестявам си да ги слушам това много внимателно. Това е отборът, нали така? Сигурно е отборът. Нашето първенство обаче така, трябва да го сравняваме в кой шампионат играе. В местен шампионат, първо, така ли? То малко като регионален футбол, да. Добре. Действително, сериозно е хубаво да сравняваме нашите данни с тези, които са в Европа. Все пак, ако искаме да се стремим към някакви стандарти, най-хубаво да гледаме само в пъпа си. И да видим какво става случва в България и какво случва в европейските държави. Първо в кампанията аз не видях много дебати и много идеи по социалната политика. Ето сега имаше. Нямаше нищо. Сега се появиха експерти. Надаване. И започвам, четох преди разговора ни, четох в медиите това, което се е случило на така наречените преговори. Аз не виждам преговори там по социалните проблеми. То е един дълъг коледен списък какво искаме да се случи евентуално. Откъде пари? Това не е правене на политика. Точно така. Правенето на политика изисква да имаш някаква стратегия в главата, да знаеш къде искаш да стигнеш, да знаеш с какви средства ще стигнеш, как ще го направиш, как ще следиш за прогреса, с какви параметри ще следиш. Това би трябвало да се направи. Аз не очаквам, защото виждам, че започват да създават някакви страхотни очаквания сега, че ще създаде правителство и той изведнъж ще промени за около 2 месеца целия живот в държавата. Стискам им палци това нещо да се случи, но знам как работи държавната машина. Няма как да стане бързо. Изисква
много ясна идея, работа от първия ден, но иска упоритост и действително да знаеш какво правиш, как го правиш. Много пожелавам на бъдещите управляващи да излязат от идеята на шумотевицата и на така пожеланията хубавите и да се замислят сериозно какво биха могли да направят, така че да се получи следващите 6 месеца, следващата година, така че да се види прогрес. Мислен Василев каза, за тези предложения, конкретно на БСП, са необходими 10 милиарда, които ги няма в бюджета за 22-та, този предвидения от служебния кабинет. И по принцип, както и да го погледнем. Тук отново аз, преди да говорим за парите и за милиардите, бих искал да погледнем цялата концепция. У нас не се говори... Първо, аз темата за труда почти не я видях, освен заплащането на нощния труд и минималната работна заплата до някъде с някакви неща, които не ми е ясно. Те първо щяло да се мисли от януари. Или пък има това предложение 50% от средната. Как ви изглежда това предложение? Нека отново да погледнем какво се случва в Европа в момента. Цяла Европа говори по отношение на трудовия пазар за две неща. Възстановяването от кризата, защото то не се е случило още, и големия натиск, който се получи върху пазара на труда. Даже хората, които работят за последните две години, има страшно много стрес, страшно много заболявания допълнителни, страшно много разширили се различия между мъже и жени, заплащането им включително, между млади хора и по-възрастни хора на пазара на труда. Над 50% от младите хора в Европа работят на временни и на договори с по-късо работно време. Те бяха първите, които излязаха от пазара. Огромна част от младите хора работят в тези затворените индустрии. Ресторант, телство, хотелиерство, изкуство и така нататък. Какво се случва с тях? Как обратно се връщат на пазара на труда? Аз не чух думичка за това нещо. А това се говори в европейските страни в момента. Как правим така, че хората обратно се връщат към активна дейност? Вие казахте преди малко коледен списък. На това ви приличат предложенията. Ами да, тук виждам едни различни идеи. Някои от тях са много хубави, между другото. Кои? Дайте пример. Но те няма как. Идеята за безплатни детски градини и ясли е нещо, което аз съм защитавал винаги, което трябва да се случи отново. Има го в голяма част от европейските страни. Безплатни лекарства за децата до 14 години. Чувам, че казали някои, да, ама не могат всички деца да отидат в училище в детска градина. Ами построете детски градина. Това не може да е причина за всички останали деца да не се въведе тази мярка. Така че това са хубави идеи. Нека да се случат тези неща. Въпросът е, че освен списъка с коледните пожелания и писмото до дядо Коледа, би трябвало да се помисли как реално това нещо може да се направи в политики. Може би има нещо, което не го виждаме. Всеки случай в тези преговори не се видя. Тези 120 лева за пенсионерите, допълнителните, трябвало да бъдат изплатени до март месец, поне до края на извънредното положение. Има ли пари за това, ако си представим с това условие, че не влезем с нов бюджет за следващата година? Бюджет при всички случаи би трябвало да има. Ако не се приеме до края на годината, ще се приеме самото начало на следващата година. До тогава ще, примерно, януари месец, ще се на 12-та от този бюджет. Няма да спре да работи държавата. Тук отново проблема е дали да има още 2 месеца 120 лева или да няма. Нека да има колкото може повече. В смисъл, пенсиите са ниски и би трябвало да се увеличават. Но това не решава проблема. Това не решава проблема, защото то е стратегически. В смисъл, ние през последните две години пенсионната система беше направена на абсолютен мармалат с увеличаването на минималните пенсии, с това, че повече от половината от пенсионерите взимат една и съща пенсия, увеличаване само на минималните пенсии, без да се пипат другите. И това поражда несправедливост. И после започнаха да се раздават. Едни 50 лева, 40 лева, 120 лева за 2 месеца, за 3 месеца, за 5 месеца на всички, после не на всички, после има хора, които взимат максималната пенсия, ама взимат добавка толкова, колкото взимат те с минималната пенсия. Това не е пенсионна система. Най-напред трябва да се... И аз мисля, че тук... Заговори си и за реформа. Успяхте ли да разберете на тези преговори? Министър Донев успя някои добри идеи да даде там за краткото време, в когато имаше предишен парламент. Надявам се първо да се върне към нормална и предвидима пенсионна система този парламент. Да се върне към изчисляване на коефициент за година стаж. Така че пенсиите, заместващия доход, да бъде достатъчно добър, когато човек се пенсионира, да се отново да се върне връзката между трудов стаж и размер на осигуряването и пенсия, която се получава, за да има някакъв смисъл в тази система. Другото е, има и такива държави, те не са много,
може да се приеме и това нещо. Един ден да се закрие въобще пенсионната система, така беше в края на социализма, всеки получава една и съща пенсия, ако се осигурява допълнително в частен фонд, ще получи някаква надбавка. Ирландия е такава държава. Не мисля, че е добра система, но... Особено за нашите ширини тук. Но това ще се случи, ако ние продължаваме да правим каши и такива импровизации партизански с пенсионния фонд. И на финала на нашия разговор ще имаме ли кабинет според вас? Ето, виждаме преговори по основни теми и ако да, до кога ще издържи? Мисля, че ще има. Мисля, че избирателите и аз между тях, не говоря от името на всички, ама се намирам в групата на избирателите. Ако трети парламент вече не направи правителство, мисля, че ще бъде много, много тежко за който и да е политик. Предишния път бяха намерени хора от шоу-бизнеса, сега бяха намерени хора по-млади, дошли от чужбина. Не знам следващия път къде трябва да ги търсиме тези хора, на които искаме да дадеме възможността да направят нещо в държавата. Но безспорно... А защо търсим такъв вид хора? Очевидно, политиците до сега са поумръзнали. Очевидно, че има някакви причини хората да не им вярват. Резултатите на системните партии, как си обяснявате, бяха толкова ниски? Ами със същото. Те просто не дават нищо друго. Вижте кампаниите, три кампании тази година. Аз не чух цялостна смислена идея, която да ти начертае бъдещето на държавата. Сега дойдоха с борба с корупцията. Продължаваме промяната. Нека да видим. Смисъл, а не са, корупция, възможно те не са първите, които... Възможно е да се постави за цел. Отново познавайки държавния механизъм, мисля, че много ще трябва да се потрудят, за да се случи това нещо. Но, ще се случи ли тази проверка? Поне звучи добре и звучи достоверно от хора, които досега не са били в политиката. Там минусът е, че не знаят как работи, имам чувството, все повече се убеждавам, че не знаят как работи държавата. И всички тези добри намерения ще се сблъскат с това, че трябва да познаваш и механизмите, но все пак съм оптимист. Надявам се да има правителство и надявам се това правителство да почне да прави някакви промени, а не да има хаотични действия, защото с много партии в него има риска всеки да се опитва да си вкара малката темичка в правителството. Те си ги вкарват. Ами да, ама ще се стигна в един момент до правителствена програма и трябва да се работи. Темата, дискусиите по екологията свършиха с това, че ще има вице-премьер по екологията. Боже, цяла Европа климатичните говори... Климатичните промени. Добре, цяла Европа говори какво ще се прави, какво ще кажем на миньорите в Перник или в Кюстендил, как ще запазим поминъка на този регион, как ще използваме европейските фондове и така нататък. При нас преговорите водят до това, че има вице-премьер. В смисъл, от тези преговори трябва да се направи следващата крачка и да се обясни на хората какво да чакат следващите месеци. Благодаря ви. И до нови срещи. Ивел Калфин пред Опорни хора. Така се разделяме до следващата събота, точно в 19:30. А сега останете с програмата на телевизия България ОНЕР.